Здравейте, банда! За оферти за автомобили до 50% по-евтини спрямо пазара в България. Не се колебайте да се свържете с нашите партньори от Royal Cars BG. Страничката им в Instagram може да намерите линк към Viber каналът им, в който може да намерите актуални оферти. Приятно гледане! Здравейте, банда! Добре дошли в канала на Севгински. Искаме да ви покажем с кого сме тук. CLS Банан. Тък му заредихме колата, ще ходим към Велико Търново. Преди това искам да ви покажа човека от предишния клип. Здравейте, пичове и пички. И дами. И дами. И дами, брат. И така, тук му заредихме колата и да ви покажем едни фенове, да кажем. Да ги наречем фенове. Наши? Че, брат, само къде искаш да ти го сложа? Я знам. То трябва да го чувстваш по принцип. Тук добре, ма. Тия красивите раци ми ги взели за дамите, които искат да участват за бъдеще, така че ако има някоя по-талантливо... Знаеш какво кажи сега? Кажи, проба, 1, 2, 3. Примерно на помашките сватби или там събори, как брат? Проба, 1, 2, 3, проба. И да, стига сме говорили глупости, нека да тръгваме към Търново. Хайде, бате с нас. И банда, запътили сме се към Велико Търново и имам няколко въпроса към вас. Много се чудя какво да правя по интериора, понеже искам да сложа фейсова навигация, карбонови елементи искам също и много се чудя за амбиентно осветление да го сменя. Също и старов искам да сложа или да ги направи двете на един път. Напишете ми долу в коментарите, много ще съм благодарен. Посър малко чакай така да се разкършим, да караме, ще да окей. Така правиш. Боле. Тя се бе посър чакай. Качвам колата в TikTok от година и половина, горе-долу. И много хора се радват на тази кола. Аз много го оценявам това нещо. И гледам да обикалям колкото се може повече градове. Точно и поради тази причина в момента отиваме към Велико Търново. Там да я покажа още на много хора, които ме подкрепят и се кефят на колата. И да, искам да обсъдим още една тема, понеже за хейт коментарите става въпрос, понеже тези хора, които коментират, са хора, които нямат работа реално и само седат пред дивана и се чудят кой да хейтят. Не говоря само за мен, говоря за цяла България. Много хейт наистина има в България, но трябва да имаш много силна психика, иначе ще се откажеш, ще фейлнеш. Какво мислиш, брат? От мен всичко се създава... не знам. Аз знам каква е реално целта на хората, които ме хейтят. Виждат, че ми се получава с всичко, което правя за момента и искат да ме спрат по някакъв начин, но това няма как да се случи, понеже психиката ми е много здрава. Но има много хора, които познавам, започнали и заради хейт коментарите се отказват. Това изобщо не трябва да е така, трябва да буташ, както се казва. Ти какво мислиш, брат? Нищо. Като пожинката. И така, първи клип за тази година, за много години на всички. Надявам се да ме подкрепите и тази година. Даже тази година искам да сме много по-силни, много по-спотени и бъдете живи и здрави всички. Очакват ни много интересни неща тази година. Гоним 100 000 в TikTok, надявам се скоро да ги направим. Също в YouTube искам да направим поне 10 000. Така, ти какво мислиш, брат? Пожелавай ми нищо. В момента колата е на Stage 1, обмислям да махна чипа на двигателя и да започна нов билд. И искам да направя поне 600 коня, бях го споменал в предишните клипове. Бях се допитал до няколко хора и ми казаха, че за 600 коня ми трябват турбини от 63. И аз лично не съм на това мнение, аз мисля, че 580-600 коня мога да ги изкараме на Stage 2, нали? Имам въпрос към моите любими хейтери, понеже ме наричат филмар. И за вас е филмарско да правиш това, което ти доставя удоволствие и да радваш малките деца, да ги повозиш, понеже да не забравяме, че ние сме били на тяхно място. И да, това ми е въпрос към вас, искам да ми напишете в коментарите. Банда, влизаме в Велико Търново. Сега никога не съм бил с CLS в Търново и е много интересно. Ще направим няколко кръгчета, ще обиколим града. Настроение почва да се оправя мамка му. Само да кажа, че на жените от Велико Търново е простено да не тренират крака, защото тук имат много бариери, краката са и много стигнат. Само в цяла България тук е разрешено да не се тренира. Заради условия. И много ми харесва този град, наистина. Много е красив. И хората са много... Те как говореха? Стария град? Не, Стария град е долу. Правя се. Викаш, когато видя момиче и ми се оправя настроението. Ето. То е ясно, там викаш. е същинската работа. То е ясно, бе. Ох, маля ми ме чока. Веднага не видяха. Когато видя малките и направо ми се оправя настроението, наистина. Колкото и гарен ден да съм имал, когато ги видя и... Аз да видя големите и да видя пак не ми се оправя настроението. Брат. Да, така е. Ако искате вие такава броня или такива липове, може да използвате моят промокод Севгински без за 6% отстъпка, дори на намалените артикули в Бесталто. Нашия екип ще спише в ляв или десен ъгъл и се надявам да ме подкрепите отново. Благодаря ви!
Аз кога са служили тези машини, вече не мога минава шалан. Така, вече сме в Велико Търново, паркирахме колата, както виждате зад мен са бандата и сега ще ги попитаме какво мислят за колата. Банда, да попитам, какво мислите за колата? Харесва ми много. Много ви харесва? Да. Как казваме ние? Цевес? Банан. Здрасти. Какво мислиш ти за колата, братле? За колата? Брутално, нали? Много ми харесва. Тата имаше CLS, ама 2019. Аха, браво на него. И мисля, че от това ломбо няма шанс. Да. Няма шанс, нали? И аз съм на това мнение, аз мисля, че няма шанс, да. Изобщо не бачка. Може да е красиво, но не е бързо. Добре. Аз пътувах, буквално сега пристигнах и само си мисля, човек, къде му е колата на Севгински. Здрасти, пристигнахме. Емоцията се повиши, разходихме се, забелязахме мадами. Естествено, чувстваме се вече по-добре. Оператора малко се заиграва с една девойка, Паваше. Пристигнахме, феновете веднага ни намериха. И значи те прекъсвам, Какво би брат, казал? обаче аз съм малко по-чил. Да, Разбираш? Да. Давай, кажи нещо за феновете. Веднага Не, че аз съм много добре сговореното, обаче какво да кажа? Седнахме на кафенце, лафим си с момчетата. И ако се чудите, що тая част е червена, много съм спестелив за това. За феновете си, какво би споделил, бе? Тук веднага на... Ами, Америка. докато пристигнахме в града, веднага се започнаха отляво, отдясно, вадят телефоните, снимахме се. После ще покажем и в клипа. Много съм благодарен на всички, които оценят това, което правя. И аз още не мога да повярвам колко много хората се радват на тази кола. Няма значение деца или големи мъже. То отиваме към банана и винаги има деца там. Това ме много ме радва. Ето сега ще покажем пак са тук. Цевес банан! И така. Трябва да ходим да измием колата, че е мръсно. Как е, момчета? Добре. А така, браво, радвам се. Добре сте? Да, 3 часа те чакахме на Браво. Браво, радвам се. Мерси много, живи и здрави, мерси много. Искате ли да я запаля? Хайде. Много се радвам, когато виждам такава подкрепа. Да, можеш, няма проблем. Аз съм карал. Ще правиш ли клипа? Карал ли си? Браво. Да. Аз съм карал, не си я ловам. Да, клипа много добър между другото. Така се прави. Его моя. Само където покачих. Браво, много добър. Клипа е много добър. Много благодаря. Няма проблем. Следи канала с удоволствие. Най-добре Цевес, да. Много ти благодаря. Няма проблем. Но момчето ръката му трепери. Спокойно, няма избяга колата. Можеш малко, да. Да, ще идвам и винаги. Така. Харесват ли ви? Да, може ли да ми дадете тези? Обаче 14 в момента нямаме. Правим ги по поръчка и в момента нямаме. Повечето с iPhone. Чао, мерси. Със сигурност, да. Аз ще кача стори как давам да ще тагна. Добре, браво. Също искам да покажа нашите калфи. Свичер имаме също бели. Нашия оператор може да покаже кейсовете. Кое момче беше с нашия свичер? А да го покажем също негово заде. Банан. Да, можете. Даже хубаво снимка ще стане много. Браво. Готино. Пипа ли? Видяхте ли, че са истински? Не са фалшиви. Да, ще се снимаме. Пипах отдолу и измиха се. Много черно. Черно е. Суко, ти имаш ли какво да допълниш? Къде са момичетата на Велико Търново? Няма. Вечера да не сте ги Не стават ли? Не стават. Защо така? Грозно
Грозни са. Момчета, да ви питам, ние какво казваме? Цевес? Банан! Цевес? Банан! Браво. И така, братле, кажи ми преди малко какво каза. Представь себе, ты молодой пацан, и ты покупаешь себе банан черного цвета. Черного цвета. Все скажут, спросят, какая у тебя машина? Ты скажешь, Мерседес банан. Банан! Добре, много яко това. Така, измихме колата. Не исках да правим клип докато пак е мия, понеже два клипа вече сме качили как е мия. Наистина много красива гледка има тук. Много ми харесва Велико Търново като град. Пак ще дойдем със сигурност. И мисля това да е завършиха на клипа. Последвайте ме в TikTok, Instagram, YouTube също. Ударете камбанката. Какво да ви кажа друго. Очаквайте много интересни неща от нас и до нови срещи.